това беше наистина много по-реч. Право на Ари Сандина, която мисля, че някъде отива от 4 години. И... Окей, това ти е не първо, да. Сега въпросът на хората, които принципно не са много в дебатите. Това беше главната камера на дебата. Те трябва да ни запознаят с нещата, които са най-релевантни. Сега е това ред на долната камера на дебата. Тяхната работа е да ни представя дебата в някакъв нов пол. Един вид в дебатите, това го нарича екстеншън. Нов поглед върху самия дебат. И да ни кажат защо всъщност те трябва да са тези, които са спечели дебата. От дясно имаме Тим България, които ще ни представят на Европейския съюз. От ляво имаме Dream Team на Асоциация Дебат София. И... Да викам Александър за неговата 7-минутна конструктивна реч. Здравейте, аз ще карам малко по-бавно от Ники, защото никой не може да кара бързо колкото Ники. Но да започна с това, което се случи до момента, горната камера, по-скучната камера, както видим. Значи засегнаха се две големи области, култура, и економика, поради някаква причина. Ние от долната камера смятаме, че економиката е най-важното нещо в народните танци и за това как трябва да се говори за него, но като цяло те имаха едни аргументи, които се смятаха и си ги побориха, така може да се каже. Затова няма се занимавам изцяло с техните аргументи, само с най-големите глупости, които бях казани от горната правителство. Така, да започнем с някакво противоречие. Значи първо Динам, имам първи говорител, той каза, че на децата няма да им е приятно да ги карат да учат народни танци, но каза, че да се учат толкова много предмети в училище е приятно, защото все на някой нещо ще му хареса. Защото на един математиката в първи клас му е харесала, но може и сега народните танци не му харесат. Но ако ги беше учил от първи клас, по един час на седмица, може и всяка да му харесат, може и сега ще да танцува и да ходи на балове и слаби напълно спокойно. Така, другото нещо, което беше казано от опозицията, стана дума за най-различни полове и тези неща и как всъщност нашите страшно консервативни танци продължават една страшно консервативна идея за мъж кани жена, жена е срамежлива, мъж настоява, жена се съгласява. Значи, ние не смятаме, както сам Алекс каза, едва ли едно дете, което в първи клас ще си помисли, вау, половите норми са толкова силни, нали, това че мъжът стане жената. Ние от тях ще си мислят, мале, сега тук какво става, всъщност половото съзряване, половата реализация и всичко това идва в един по-късен етап, това е на 14, 15, 16 години, секунда и плюс. Ние караме малки деца да започнат да танцуват, защото имаме една доста така важна задача. Не само да ги научим на култура, за която ще говоря след секунда, но също така и да ги научим на спортна култура, различен от нашата културна култура. Да. Знаете ли, че откриването на един хомосексуален би било още по-трудно, ако от малък той приема, че трябва той да е мъжа, той да покани жена, той да е мъжа? Аз смятам, че така, ние правителство смятаме, че той ще си мисли, вау, аз танцувам, защото танците са нещо забавно, което правим по физическо, както нали, правителството ни казва, защото в момента тичаме по физическо или играем на волейбол. Ако те карат да играеш на волейбол с други момчета, това няма да те накара да си помислиш, аз харесвам и момчета, или ако те карат да играеш само с момичета, няма да те накара да си помислиш, аз какво точно харесвам, това ще накара да играеш волейбол. И така че не смятам, че танците са медиума, чрез който ние откриваме сексуалността си и чрез който ние разбираме какво сме всъщност. Така че не смятаме, че това е в центъра на самия дебат. Какво обаче е в центъра? Народните танци, танците на българския народ, които сега не е точно танците, но музика за Навара Балканска пътува в космос. Ние сме народно, международно призната култура, българската култура. Всяка година на 3 март в един малък град
Карлсруе, където е Карлсруски институт по технология, се събират германци, толкова вдъхновени българската култура, че танцуват танци и пеят песни. Защото това е нещо наистина вдъхновяващо. Защото аз попитам, това няма ли да не кара да се замислим за дедици? Защото да, сега танцуват тук страхотните деца от Чавдар, които тренират толкова усилено за да постигнат тези танци. Както каза правителството, ние ще включим да прави кора и тези, които са предобните. Но това са едни танци, които са до така степен дълбоко в културата ни, че сме засегнали другите култури, че те са усетили всъщност силата на тези танци, на тази музика, в която ще потопим децата от малки. Идеята не е само да учим за културата, не е само да чуваме разни песни, идеята е да учим култура на практика. Защото когато ние прилагаме културата, ние разбираме всъщност какво е било. Защото когато се съберете и танцувате на сватбата, не танцувате, не благодаря, не танцувате, защото ами сега се напихме и дайте да танцуваме, а танцувате защото ви е в кръвта, защото така искате, защото това е нещо, както възмени искрено, забавно и нещо, което ни отпуска. Да. Значи, може да изкръща и ме отпуска, но трябва да ви бъде задължително в училище, за да установя, че искам да го правя. Именно. Защото ако Дилян не беше учил математика в училище, смяташ ли, че той ще се занимава с математика? Защото аз не смятам, защото ако не си изложен на една култура, не би могла да знаеш дали я искаш. Защото когато се наложи на бал или на сватба да танцуваш, вече е късно. Тъп. Другото нещо. Така, всички в тази зала ни е доста топ. И ни е доста потно. Обаче, аз държа, че на никой тук е много по-потно, колко беше на тия децата отгоре, които се разцелиха от танци. А в момента, една от най-големите епидемии в света не е зика вируса, е болата, а е затлъстяване. И то затлъстяването на децата. Вчера бяхме четвъртата най-дебела нация в Европейския съюз, а на сега Великобритания излезна и стана за трета. Пасте, мисля, всички можем да се съгласим, че ни трябва това нещо, за да можем да спортуваме на нещо, както без ни, което ще ни забавлява, но за да можем да го спортуваме и за да бъдем все пак здрави, за да бъдем окей телесно. Защото тези танци са нещо, което не само ни отпуска и не само ни подавя в културата и също така ни изморява на така степен, че спортуваме. Спортуваме нещо, което ни забавлява, за нещо, което ни учи. Ние не смятаме, че има по-позитивно нещо в случая, което може да се учи в училище, което помага толкова, колкото един час народни танци. И не смятам, че това е нещо, което все пак не караме децата да учат по 19 часа на ден, 6-1 седмица народни танци. Това е веднъж. Това е за да се отпусне, за да имаме някакви движения. Защото, както всички знаят, водим един заседнал начин на живота. Именно за това, това е нашия екстеншън, както каза Миро, че трябва да ги въведем не само за да се потопим в културата и също така, за да накараме децата да слава. Именно заради това смятам, че ние като правителство се прави и трябва да въведем задължителните народни танци. Благодаря ви. Изобщо
тяло. Така. Освен това, ни казаха, че народните там ще ни накарат да се замислим за дедите си, за корените си, за това как ние сме българи и как това ще даде едно самосъзнание, което ние в момента нямаме. Искам да ви кажа, че има много малко неща, които са по-депресиращи за едно дете, колкото да му кажа, сега ще танцуваш народни танци, защото това те прави българи. И то да разбере, че народните танци да дете ще се върта. То нито е ритмично, нито е пластично и ще се депресира страшно много, че реално то даже за българи не става, защото прекисна. На народните данци, точно това въвеждане на един единствен час в училище, дето никой нищо няма да помогне. Има няколко причини за това нещо. Нека първо да разгледаме какво са народните данци, цялата ни култура, Варя Пафраска, включително всичко, което се опитаха да ни покажат правителството. Народните данци са толкова хубави, толкова ценни и толкова важни за нашата култура, защото са живи. Защото те са едни статични движения, аеробика, които ние просто трябва да се научим да подскачаме. Те са нещо, което всеки от нас трябва да усети. Те са нещо, което всеки ансамбъл може спрямо региона, в който е, спрямо уменията на своите ученици, спрямо това какво искат да постигнат, да видоизмени, да направи по-интересни, да добави своят творчески почерк. Когато ги направим задължителни в училище обаче, ще трябва да въведем един стандарт. Правя просто танцува, когато направиш две крачки в тясно, какъв ти трябва задължително да бъде изпълнен в шпиц, да бъде на 45 градуса от земята, за да може по крайна сметка да оценим това дете, научило ли се да танцува народни танци или не се е научил да танцува народни танци. Защото трябва да им ги да покажем с цялата страна, не подредник. Така че ние смятаме, че това изопачаване на народните танци, превръщането им в една поредица движения, които си дължен да научиш, ще вземе от тях точно това, което ни кара да ги обичам. Ще вземе точно тази реакция, която видяха на лицата на децата, които танцуваха по-рано днес. Ще отнеме този ентусиазъм, че ти правиш нещо различно, правиш нещо уникално и че си част от тази жива и променяща се култура. Ще ги направи статични, скучни и ще ги направи нещо, което никой не иска да се занимава и ще откаже на децата, които може би за бъдеще секунда ще да се заинтересуват от това нещо, защото те от 6-7 годишни ще се запознат с този странна аеробика на народна музика. Слушам. Две неща, които първо никой не сме казвали, че ще оценяваме как е възмете. Благодаря. Едно. В същото време ще го направим задължително в училище. Моля ви, ако няма оценка, която дори да е само минаваш, не минаваш, и гледа как ще накарате 11-класници или дори първокласници, послушам да ви танцуват нещо, което не има интересно, не им харесва и безкрайно далечно от това, което правят всеки дневието си. По какъв точно механизъм ще ги мотивирате да се занимават, по никакъв начин не ги оцените и не ги накарате да се заинтересуват от това колко са добри. Така, другото, което според нас ще бъде лошо за народните танци по цяло, за възприятието на децата и на народа към тези танци. Значи към този момент, макар и да има много и страшно добри народни танцори и хореографи в нашата прекрасна държава, то такива, за които да ходят във всяко училище непрекъснато, всяка седмица за всички класове, за съжаление няма. Което означава, че трябва да преквалифицираме учители, дали по физическо или по музика, да се налага да преподават народни танци на всичките си ученици. Което може да ви звучи добре, но всъщност не. Защото ако народните танци не са ти преподавани от един човек, който има страст към това нещо, който го владее, който го умее, който сега ще стъпва по земята и показва лекарата и като стане на този танц, а от един учител, на който са му казали, за да останеш на училище, трябва да се научиш да преподаваш право това на първи клас, дума с хума втори, Еленка на трети, от четвърти ще го взете колегата по информатика, че е по-пластичен. Най-добрият и оптималният начин, за да заинтересува тези дечица, които да кажат, да, това е толкова хубаво, виж колко хубаво танцува този човек. Не смятаме. Смятаме, че би имало по-обратен ефект, който всъщност ще откаже дори малко, които биха били на някои от тези представления, да видят как е батковците, които танцуват толкова прекрасно, да се запали и да каже, искам аз така. Вместо това ще чува вкъщи от по-големия си брат или сестра, о, пак ни кара да играем това право, той учителя не може да мръдне, обаче нас ни кара да подскачаме, то беше тупло, то беше глупаво, но мен никак не ми харесва. И ние смятаме, че това би било много, много вредно. Какво е друго последното нещо, което искам да ви кажа, няма време да подаря ти, че за нас, освен всичко останало, изключително вредно да се обвързва това колко си българин и колко самосъзнанието ти е българско точно с тези народни танци. Защото ти казаха, че ужасно се чувстваш ден на сватба, когато не можеш да танцуваш народни танци. В същото време ни казаха, че те ни идват отвътре, обаче някакси не ни идват достатъчно отвътре, за да се усвои правото хора на сватбата, ами трябва един час, всяка си ни да
непрекъснато да ти го набивам в глава. Тук това не го разбрахме съвсем, но въпреки това смятаме, че това да ги направиш задължително в училище би усложнило този проблем, защото ще накараш някои дечите да се чувстват по-малко българчета от теб, от другите деца, ще накараш някои деца да се чувстват зле всяка седмица, както казваме и по време на нашия въпрос, и ще ги накараш тотално да не искат никога да се занимават, защото ги карат да правят нещо, което не могат, то категорично не имат отвътре и вече няма да могат да му се наслаждават, да го гледат, защото всеки път ще побърза с това колко не могат да го правят, не е за тях и колко болка им е причинило в очите да гледат другите дечица, че играят, а те седят в пътува и се опитват да оправят още само първото хоро. С това се завършва моята реч, благодаря ви за вниманието. Абсолютно не е релевантно към случая. Също така,
така, вие казвате, че видите ли ще се наложи да преквалифицираме хора и това не е правилно, и това няма, няма да се случи, но реално вие си ми казвате, че танцът е жива система. Има кадри в насапните днес и ще има още повече кадри, когато введем часовете след малко. Ще има повече кадри, когато введем часовете. Реално всички не благодарим, реално всички ще имат досег до тези народни танци. И ние вярваме, че това ще забави повече хора да се занимават с тях. Защото все пак никой не се е отказал. Не сме се отказали масово от общество от математиката, защото се преподава от първи клас. И ние вярваме, че е абсолютно неправилно да се твърди, че ще се откажем от танците. Сме се отказали от двореговоче, защото се преподава първи клас. И ние абсолютно, ситуацията с танците е абсолютно аналогична. Освен, разбира се, че танците носят българската култура и трябва да бъдат въведени в образование. Добре, сега, да продължа с това как... с аргументите, с начинът, по който нашия екстеншън адресира и аргументите на горното правителство. Реално нещата, които бяха казани от горното правителство, беше защо насилственото каране ще накара хората да не харесват народните танци. Ние успяваме да докажем, че то не само ще накара да ги харесват, но е по-добра алтернатива от това, което имаме в момента, което са безкрайни часове физическо, които нямат допълнителен елемент на народните танци, че показват културата на хората. Те нямат допълнителния елемент, че има музика, няма допълнителния елемент, че са нещо, което правиш с хората, което ти доставяш изключително голямо удоволствие. Да, някои труповите спортове имат това, но масата часове, които са в училище, са точно за нормативи. Ние вярваме, че когато въведем това, ние ще представим една по-добра алтернатива, която децата ще харесват повече. И тези деца ще могат да, ще могат да имат нещо, което да правят свободно си време, което не е бягане в кръг. Да. Казвате, че всички предмети в момента в училище са нормативи и скучни за децата, но вие сега ще въведете този нов, който те веднага ще встрегат в нещо уникално, което да, нещо, което не сме казали, че всички предмети са нормативни. Казахме, че в физическото има особено изразен проблем, защото тези нормативи са устарели. Ние вярваме, че въвеждането на народните танци ще въведем една по-добра алтернатива на това нещо. И ще можем да накараме децата да са по-ангажирани към народните танци. Защото народните танци са място, където се срещат историята, литературата, културата и музиката. И ние вярваме, че не може да си обърнеш гръб на всичко това, заради това, че видиш ли ще харчиш повече политически капитал. Не може да обърнеш гръб на България, защото просто видиш ли това ще излезе партията ти. Това е, според нас, това е една от най-добрите инвестиции на политически капитал, които може да направи една партия. Защото това е инвестиция в опазването на бъдещето на България. Това е инвестиция в децата на България. И ако драгата ни опозиция смята, че това няма начин да се случи, не знам как бихте гласували за нея. Така, третото нещо, което беше казано, което беше адресирано от моя говорител, беше, че видиш ли имало стереотипи в народните танци, но реално няма повече стереотипи в народните танци, отколкото има всички останали предмети. И ако ще се борят, и ако ще се борят стереотипи, и всъщност, ако и народните танци познават, предлагат, няма повече стереотипи в волейбола, отколкото има в народните танци. И затова, поради всички тези аргументи, поради това, че ние се опитваме да пазим културата и децата на България, апелирам към всички вас да гласувате за. Благодаря.